Здравейте, скъпи приятели на ръчната изработка! Днес ще ви покажем новата ни ръчно изработена чанта, но преди това се абонирайте за канала ни, ако още не сте. Последвайте ни в Instagram, Facebook и TikTok. Ако ни следите в социалните ни мрежи, то може би ще знаете тази чанта с преливаща прежда в няколко цвята. Бяхме я нарекли гордостта на Rolls Handmade Bags. Това доказва уникалността й. Чантата е подходяща за ежедневни, спортно елегантни и неангажиращи, но неповторими аутфити, които със сигурност ще бъдат по ваш вкус, независимо от предпочитанията ви. Чантите от този тип, включително и тази, пристигат до вас с торбичка за съхранение на вашите лични вещи като комплимент от нас. Такива чанти често се избират от клиенти с стил и чар. Не се колебай, избери я и ти, като към поръчката ще получиш скромно персонализирано подаръче. Ластик със същия неповторим цвят като чантата, плюс нещо специално като за теб. А ако оставиш и коментар, включваш думичката синьо, ще ти изпратим допълнителна изненада към поръчката, която би била неповторима. Единствено и само на истинските ценители на ръчно изработените чанти. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала ни. Пишете ни коментар, за да получиш изненадата и ни сподели мнението си, както и ни пиши какво да бъде следващото ви видео. А защо не и да ни препоръчаш на твой приятел. До нови срещи!